Поздрав, момци, с вас е Ките Хаде. Денес сме с Пол Корлеоне и Дисец Кей. Еве го Дисец Кей. Значи, денеска ќе се возаме и ќе се заебаваме. Значи, тука значи, таквото ме е отворен джамо, да знаете, по трети пат. И коли минат, я питаме дали съм... Поздрав до Владимир Кличко, поздрав до Дисец Кей и Пол Корлеоне. Значи, денеска трети ранг съм, вземах трети ранг. Денеска излея ки ръпаме за четвърти. Сега ќе одаме до Хитман село да покажем на каквото името, на Дис. Я го Дис отзад. Изгуби се детето. Ќе трябва, значи, да ставам аз на едно лифти, шо ќе кажувам, не знам што да кажувам. Значи, одаме на таквото името. Да му кажам, почнах. Значи, тука на Ятке името. Това е на него. Това. Не, мислям, това не е на него. Друго се е на него. Това на него. Това на него. Това на него. Средна куки да видим дали ги е направил. Добра. Мислим не е. Ще му кажем реновирай. Сега ќе одаме... Чеке. Как ти кажеш? Ела Бург. Значи сега ќе дойде и Владимир Кличко. Значи 32 левел съм. Снимаш ли? Снимаш ли, бе? Значи я още не знам, оти си снимам, кажах му оти снимам. Снимам, сега я снимам, шо говорим, бе. Яло? Не, тъй Владимир. Значи... Да поздравяме гейммастери. Ах, бе! Дек си, бе! И да Пол Корлеоне. Дека си, бе. Да не тъпна за лидера тест. Бог знае. Само да мръват. Значи оди и Владимир Лок. Че да не бе тупнех да падна. Ама не верно мига е. Сигурно, че ти е роден. Значи не е за лидер тест. Бугнал се и он изгледа, не знам шо работа. Ай кълна до Бург. Поздрав до Любчи Цветковски, значи най-изгледан е редовен, ки трябва некой реп да му дадете, отгледам нема ни един реп. Колеги, кай модам. Ай сега малко с Владимир Кисман и ке прекинам да снимам и аз ке снимах и повече дечки, ама не знам как да средам това, как се вика, да снимам повече от 10 минути. Затова и на първото видео не можех да го одявам видеото и само си изгасна нещо. Затова не можех да одявам видеото. Значи, коментар, ако можете да помогнете и ако знаете коментар, значи снимам с бандикъм. Ке пробвам, неле отгоре пише бандикъм тук ка видеото, сега мене го няма, ка снимам. Значи пишете коментар на видео, ако може
кой знае не да среден. Я го Владимир. Окей. Значи, сори, много положи са малко много ръпа. И сега с Владимир ти отяваме видео. Ка беше бе тайца да... Анимации. Чеки са малко. Чекайте, дечки, да найдам друг лаун баскет суп. Не знам ка беше. Беше сама да. Добро. Владимир ќе оде да ръпа за ранг. Значи доколко се свигаше видеото, лайк, шер, скрут, се гледам народно видео. И да ви кажам, снимам, значи всекой ден, може некој преко ден, зависи как ќе можам, как имам време. И поздрав!